излъчваме от 2999 година. Ние сме Spider Domain. Използвахме гравитационна вълна, за да променим магнитната повърхност на тази видеокасета, която в момента наблюдавате. Светът, в който вие живеете, ще изчезне през 2020 година. Обществото ви ще колабира през новогодишната нощ на същата година. Но този процес може да бъде спрян. И вие може да помогнете за това. Този човек живее във вашето време и трябва да бъде терминиран. Ние вече се опитахме да го унищожим чрез имплантация в мозъка му на видеодом. Но неговия изключителен интелект унищожи силата на импланта. Този човек демонстрира опера на целия свят, никога не видяна. Той предприе самолечение на рака си, което ще бъде използвано за разработване на серум срещу рак. Постижението от неговото самолечение обаче ще има негативен ефект върху човешкия род, защото от него ще се възползва китайският изкуствен интелект. Те ще го развият на медиен ниво. Китайският изкуствен интелект ще декодира лек против рака, използвайки визуализации от процеса на лечение на този човек. Китайският изкуствен интелект ще се възползва от метода Айчин, за да преформатира данните от лечебния процес. Така, те ще синтезират мутирала ДНК клетка, която ще има силата да унищожава всяка форма на рак. Но това ще има катастрофален ефект. Безсмъртието, което ще настъпи, ще превърне човечеството в чудовище. Мъжете ще спрат да спят през 2050 година. Ще започнат да се възприемат като богове и ще се превърнат в най-голямото зло в космоса. Смъртта беше единствената спирачка за истинското лице на човешкият род. И така, имате две възможности. Или да спрете да злоупотребявате с естествената еволюция на човешката природа, или ние от бъдещето ще вземем най-сурови мерки, използвайки нашето лечение. Наш екип вече е изпратен във вашето време, за да ви проследи. Дмитрия, тъй е наш последен шанс. Ваше безсмъртие должно следва правилам Асимов.